качваме днес. Как миришат лепици не човешки? А тук е цъфнало. Той в София е цъфнал, бе. София, не миришат така обаче. Мачка ги, не миришат. Започваме нашето варварско пътешествие, за да видим байк траковете в село Варвара, за които се носят слухове, че са много добри. Есте! Много стръмно е. Това на обяче е некараемо. 15% наклон с камъни и урви. Ето, вижда се ясно. Има. Бяхме орел, който хвана гълъб. Ето го гълъба. Гълъба не е много добре със здравето, но може би ще го бъде. Не, няма да го бъде. Той не мога да лети. Его де. Не, ще се оправи. Не. Ще се оправи, нищо няма. Той просто е за шемата. Продупчен беше. Вече е така, над мен на главата е мина, в ногтите му беше. Изпляска се и гълъба избяга. Но то гълъб вече, но той е частен, виж, бъдица не с бои. С зелено крило и с лилава гушка. Но тук няма да го бъде. Главно Боре, връх Милеви скали, пътека Леската и пътека Липово. Да, 2,2 е много приемливо. Ама 11,2 не е. Чешма ли е това? Не, камъни. Може би е било чешма. Но те не очакваното надолу ще се появи. Започваме кратко спускане и пак качване. Намираме се в местността Смаденица над село Варвара. Завършва първото изкачване от маршрута, който сме избрали. Следва спускане, което първо ще да разберем колко е стръмно. Тук е прекрасно. Девствена Борова гора. Даже гледам по боровите няма процесионки. Всичко е зелено, няма нищо да се. Уникално. И местната джанка, която съм сигурен, че ако я хапнеш, може да разплаче. Но ще пробваме. Айде! Малко спущане. А? Поради наклона на трасето се наложи старите и опитни колездачи да бутат, защото явно не е предвидено за хора, които нямат downhill skills. Това трябва да се чете. И сега батник ще ни покаже как се прави. Не, това не е пенсионерско. Трасето е червена пътека. Не караеме за любителите. По-скоро само просто. О, как да се насладят. Наклонът е 27 до 35. Между 27 и 35 е наклона. То трудно се ходи.
Пуснахме оная гадост и сега се трепим по хрома. Настигаме колеги велосипедисти, воеводи, деца вика, тръгнали в жегата. За второ кръгче. Да видим дали ще се състои. Стигнахме до пътека Свети Георги. Няма да се пускаме по нея. Това, че е синя, не значи, че не можеш да се размажеш, а просто, че шансът е по-малък да се размажеш. О, тук сме посиняли, мак. Само са возни. Нищо специално. Чух сме на дропчета вече. О, супер е. Опс. Супер флоу и пътечка с листа и с много малко камъни.
Ето тук е приключил нашия гълъб, вижда се ясно. Чики, тук е приключил гълъба. Тук е приключил гълъба.